Здравейте! Нека ви покажа една много интересна, но най-вече изключително практична къща, която се намира в местността пред Шемлията, а именно на 5 км от центъра на квартал Виница, 18 км от центъра на Варна и съответно на 5 км от Златни пясъци, плажът на Златни пясъци. Къщата е разположена върху парцел от 630 квадрата, като самата постройка е 136. Всичко при строежа на имота е помислено, съответно да има наклон целият. Да видим какво има тук. Беседка с барбекю, приятен двор с смокини и 3 ореха. Самият парцел е 300 метра от основната вилна зона в местността пред Шемлията, което означава, че е абсолютно тих и спокоен. Достъпът е лесен при всякакви метеорологични условия, освен най-екстремните зимни условия, разбира се. Да видим какво има вътре. Влизаме в кухнята, която поръчкова, всичко е горение, с изключение на хладилника. Има напълно достатъчно място и удобство за всякакви кухненски дейности. Килер за храни. Това е холът. Както виждате, изключително просторен. От тази точка, тъй като това е като четвърт окръжност, до всяка колона има точно 5,75 см. Тук е разположена така наречената основна спалня или master bedroom, както се казва, с съответно дречник. Насам имаме очевидно перално помещение. Това е първата баня. Тук съответно има второ санитарно помещение. И двете бани са с приятни размери. Тук имаме втора спалня. Изцяло с южно изложение. После ще кажа нещо за изложението, е много интересно и важно. И съответно трета спалня. И от двете спални има директен излъз към двора. Това е втория ход на къщата, който няма да показваме кой има вътре, защото е така, има доста натури. Но тук има постройка около 20 квадрата, която се използва като склад, да се приберат на сухо колела и там каквото има нужда да прибира човек. При проекта на къщата е мислено доста сериозно и е изчислено така, че дори сега сме 2,25, в лятото, освен рано сутрин, в тази част, слънцето през по-голямото време минава и съответно покрива затова така е издължен, за да не влиза никаква директна слънчева светлина. От друга страна, зимата, когато слънцето минава по-ниско, при дръпнати пердета влиза доста светлина и съответно намалява разходите за отопление драстично. Навсякъде е сложена 10 см изолация, ползвани са доста скъпи материали за покриване на изолацията. Във всяко помещение има хиперинвентурни климатици. Имота разполага със собствен водоизточник, който целогодишно поддържа около 2 метра линейни метра или около 2 кубика вода. Целогодишно. Така че, ако се интересувате от изключително ергономична къща с високи технически показатели на изключително тихо и спокойно място, от друга страна близост до града, както и до курортите и плажовете, обадете ми се.